Здравейте! Здравейте на всички! Много ми е приятно, че тази вечер сме заедно. Започваме нашите обучителни семинари. Започна за нас новата година. Знаете, че септември месец започва за нас, нетворкерите, започва нашата финансова година. Така че започват и нашите семинари, нашите презентации, за да можем да влезем пак отново в ритъм и да започнем да правим правилно нашият бизнес. Да построим нашият бизнес или който и да е бизнес, без значение. Тези обучителни семинари, които ние ще правим постоянно, всяка седмица ще имаме поне по един такъв вебинар, който ще ни дава възможност ние да надградим себе си, както в личен план, така и в професионален план, защото във всеки един семинар ние можем да си вземем нещичко, което да можем да го приложим както в личния, така и в професионалния ни живот. Затова днес съм с вас, казвам се Маргарита Панайотова, за тези, които не ме познават, надявам се да няма такива днеска. Или пък да има такива и колкото се може повече хора да влизат в нашите семинари, за да намират нещо различно, което им е трябвало, за да добавят тяхния пъзел и да видят цялата общата картинка. Оттам нататък зависи само и единствено от нас самите, какви действия ще предприемем, дали въобще ще предприемем такива действия, за да можем да стигнем до крайният резултат. И сега, за да не съм много... знаете, че обичам да правя вебинарите интерактивни. И затова искам да попитам вас, всички вас. Кажете ми, има ли някой, който да излиза от вкъщи без план? Има ли такъв, който да излиза от вкъщи всяка сутрин без да има план? Има ли такива? Не се срамувайте, кажете. Да, не. Мълчанието. Има или няма? Има. Има, Вдигаме надето. ръка. Вдигаме ръка. Ама аз защото не ви виждам. И аз. И ти излизаш кате без план, така ли? Да, Чудесно. почти всеки ден. Плана го правя след 3 часа, след 15 часа. Ти да, защото ходиш на работа, ама аз тотално безпланен. Някои излизаме с резервни планове и ги редактираме в първите 5 минути. Така, сега тези, които ми казахте, че излизате без план от вкъщи, сега искам да ви попитам. Имате ли деца, съпруг в къщи, баби, дядовци, майки, бащи, които да живеят с вас и за които вие да носите отговорност? Имате ли такива хора? Аз имам сина, ма той е голям. Аз имам съпруг и той е още по-голям, но някакъв път искам да го убия. Така, значи, всяка сутрин за хората, които казахте, че нямате план, дори и така, с порасналите деца вече и съпрузи, вие имате план. Просто сте го пуснали на автопилот. И сега ще ви кажа какъв е той. Примерно, вие всяка сутрин ставате и първото нещо, което правите е да отидете до кафеварката или до кафемашината, да си направите кафето или да си изпиете и за Дженикса или каквото и да било то. Това е вашия план, първи план. Втория ви план е да помислите какво ще направите за обяд. За вашия син, за вашия мъж или за децата. Тези, които имат деца, вече мислят в колко часа трябва да станат, за да могат да заведат децата си на училище или да ги подготвят, да им направят закуската. Ето това също е план. След това, на автоматичен пилот ние включваме, примерно, ако вие имате деца и сутринта трябва да станете рано, за да подготвите закуската им, за да можете да ги изпратите на училище. В 8 часа е вашият автобус. Ако вие изтървете този автобус, следващият е в 8:20. Но ако вие в 8:20 хванете следващият автобус, вие ще закъснеете за работа. Значи планът е, че вие трябва да стигнете до спирката в 8 часа или да се качите в автомобила си в 8 часа, за да можете да стигнете на работа точно на време. Ето, това е план за действие.
План за действие, който вие изпълнявате на автопилот. Вие сте го заложили в себе си и вие го изпълнявате. В момента, в който изпратите децата, плана вече е друг и вие, когато се качите в колата или в автобуса, вече автоматично сте минали на следващия план, който имате, да стигнете до работа и да си свършите добре работата на работното си място. Следващият план, когато вече наближи работния ден да свърши, следващият план автоматично се включва на автопилот и вие вече мислите какво ще правите за вечеря, от кой магазин ще купите необходимите ви продукти, колко време ще ви трябва, за да стигнете, за да направите вечерята, за да седнете нормално с цялата фамилия и така нататък. Така че план имаме винаги. Абсолютно винаги. Давам ви пример, такъв простичък пример, защото това са ежедневните неща, които правим и си мислим, че ги правим непланирано, а те са си абсолютно планирани и вече толкова много са закостенели в нас, че ние сме ги пуснали на автопилот и просто ги правим. Но ги правиме със същата отговорност, с която ние бихме планирали този ден. Абсолютно със същата отговорност, без значение, че той върви на автопилот. И защо сме толкова отговорни за тези неща? Защо сме толкова отговорни? Защото за нас те са важни. А когато нещо е много важно за нас, ние го планираме. Ние искаме да дадем най-доброто от себе си, за да може това нещо или това, което искаме да дадем и да направим нашия план перфектен и той да излезе перфектен и всички да са доволни в края на деня от нашата добре свършена работа или нашето планиране за деня. За седмицата, за месеца, за годината и така нататък. Днеска ще говорим за този план, който можем да изградиме по същия начин, със същата отговорност, ако той стане важен за нас. Нашата кариера, важна ли е за мен моята кариера? Това е следващият въпрос, който всеки един от нас би трябвало да се зададе и да получи собствения си отговор, защото той се крие само и единствено във всеки един от нас. Важна ли е кариерата, която правя в момента за мен? Ако това е да, ако отговорът е да, тогава следващите въпроси са хиляди, които ние трябва да си зададем. А какво трябва да направя, за да мога аз наистина да имам една успешна кариера? Как да планирам тази кариера, за да може стъпка по стъпка да се случват нещата, а не хаотично да се чудя как и по какъв начин да направя така, че да функционира този бизнес. Ако ние нямаме план, повярвайте ми, няма как да функционира. Както и плана, който имаме, ежедневния план с закуската, обяда, вечерята, децата, мъжа и така нататък. Работата, този план, който ние следваме, да или да, защото той е важен за нас. В момента, в който ние кажем, да, моя бизнес или тази кариера, която съм тръгнал да правя, е много важна за мен, защото много важно да си отговорим на нашите защота. Нашите защота. Защо е важно за мен това? Защото това ще ми даде във времето една свобода, независимост, ще ми даде свободно време, ще ми даде пътуванията или мечтите да си осъществя, или еди какво си. Защотата са най-важните, които ние трябва да запишем на хартия, за да можем наистина всеки ден да се обръщаме към нашия план за действие, за да можем да не се разфокусираме от нашия план за действие. И днес в този вебинар съм ви подготвила тази тема, защото наистина смятам, че е много важно, ако хората искат наистина да постигнат в своята кариера, в своя бизнес успех. И да продължим нататък. Нека да отворим завесите на нашето планиране на кариерата, ключът към успеха. Какви са трите неща? Кои са трите неща, които ние трябва задължително да преминем
точно по този начин. Цел. Каква е моята цел или мечта? Цел, планиране и действие. Без тези три неща, и то точно по този ред, няма как да се случи абсолютно нищо. Нищо. Абсолютно нищо. Ако аз нямам цел днеска да готвя, няма как да имам ядене наготвено. Нали така? Щом имам цел днеска да наготвя за децата, за мъжа, за еди кого си, значи аз трябва да планирам. Какво трябва да планирам? Какво точно ще готвя първо. Второ, какви са, какво ми трябва като ингредиенти. Отиде ми думата. Съставки, за да мога аз да приготвя този вкусен обяд или тази вкусна вечеря. Ето го планирането. Да отида до магазина, да си набавя нужните продукти, да се върна и да започна действието или приготвяне на храната. Така че цел, планиране, действие. Без тези три неща, и то точно по този ред, няма как да се случи. Няма как да планирам нещо, ако нямам цел. Няма как да се случи това. Няма значение кой си и откъде идваш. Това, което има значение, е къде искаш да отидеш. Това е много важно да го осъзнаем като мисъл. Няма значение кой си и откъде идваш. Дали си богат, дали си беден, дали си бял, черен, оранжев, жълт на цвят, какъвто и да си, който и да си. Не е важно кой си сега. Важно е какъв искаш да станеш утре. Това е важно. Всичко в нашия живот започва с мисълта. Много често давам това сравнение с архитекта, защото смятам, че това е, може би, най-изразителният пример, как един архитект, за да построи една сграда, и пример давам с Гауди винаги, защото той е така най-креативният архитект, който е съществувал през времената. Да изгради такава сграда, да направи такава сграда с такива причудливи форми, първото нещо, което той е направил, е да го помисли, да мини през мисълта му. Чак тогава да седне, с хартия и да го нарисува. След като го нарисува, да го предаде на инженерите, за да могат те да построят сградата. И в крайна сметка мисълта да се реализира в нещо, което ние вече всички можем да видим. Докато е било в мисълта му, само той е виждал това в главата си, в мисълта си, когато вече мисълта има действие, планирано действие, ние можем да видим всички тези сгради и да им се насладим. Затова казвам, че всичко започва от мисълта. На къде мислим? Какво мислим? Кое е важно за нас точно в този момент? Човек се превръща в това, за което мисли и мечтае. И е много правилно това. Защо? Защото когато ти мислиш за нещо, фокусът ти е насочен там. И то рано или късно ще се случи. Аз мисля как децата ми тази вечер ще ядат една прекрасна лазаня. Пример. Мисълта и фокусът ми е аз да направя тази лазаня. За целта аз трябва да пазарувам, да го наготвя и вечерта да го сложа на масата, за да могат моите деца да си хапнат една много хубава вечеря. Пример. Това е един пример. Така че фокусът ми няма да се измести в никакъв случай, без значение от външните дразнители, външните всичко това, което ще ни отвлича вниманието, защото аз знам, че в еди колко си часа ще трябва да сложа на масата еди какво си. Давам пример с храната. Но това важи за абсолютно всички. Външният му свят е отражение на вътрешния, на това, което чувства и желая. Точно по този начин един мечтател, винаги сме чували, че мечтателите са щастливи хора, защото те мечтаят, желаят и чувстват и вибрират в тази емоция. Едно от нещата, което прави успешните хора успешни, е именно тяхното
позитивно мислене. Те мислят за това, което искат и как да го получат. Неуспешните разсъждават върху това, което не искат. Ето това е голямата разлика между успешните и неуспешните хора. Успешните винаги фокусът им е как да постигнат това. Неуспешните винаги ще търсят причини да не го направят. Поставяйки си цели, ние определяме посоката, която да следваме. Ако ние, както казах, нямаме цел, ние не знаем на къде да вървим. Нямаме безцелно, няма как да вървим към нещо, което искаме да осъществим. Ние първо трябва да открием нашата цел, нашето желание, нашата мечта. Всеки ден придобива смисъл. Защо? Защото всеки ден аз се събуждам с тази мечта, с тази цел, как по-бързо да стигна до нея. И тя да се осъществи и да стане реалност. Всяка стъпка, която поемаме, за да изпълним своите цели, води до придобиване на самоувереност, на вяра в собствените ни умения и убеждения. За никого не е тайна, че за да се справиш успешно с каквото и да е кариера, с каквато и да е кариера и в каквато и да е сфера, е нужно увереност и вяра. Вяра в себе си, вяра в проекта ти, вяра в това, което искаш да стане реалност. Вярата. Най-добрият начин да започнем да планираме целите си е да ги запишем и да разсъждаваме върху тях. За всяка цел има и причина. Защо? Това, което казах в началото. Защо искам да я постигна тази цел? Какво ще ми донесе? Какво удоволствие ще ми донесе, когато аз я постигна тази цел? Ако не можем да си обясним защо искаме нещо, то е по-скоро прищявка или каприз, който бързо ще отмине и няма да е мотивация за нашите действия. Ето тук също това трябва да направим много сериозна граница между прищявка, каприз и силна мечта или желание да постигна нещо. Защото силната мечта и желание ще ме мотивира, ще ме автомотивира всеки ден, за да мога аз да предприемам следващите действия и да се приближа колкото се може по-бързо до успеха или да постигна това, което бих искал. Ако това е само каприз или нещо временно, което е преминало мода, която е преминала покрай мене, и аз съм решила, че днес го искам, но мотивацията липсва, защото това не е нещо, което наистина силно искам. Утре, в други ден или след една седмица, моята мотивация ще падне и тогава това нещо няма как да се случи. Защо? Защото аз ще спра да предприемам действия. Защото за мен то не е важно, то е минало, модата е минала или нещото там е минало, емоцията, която съм изпитала в момента е минала и мотивацията си е отишла. Затова е много важно и винаги говорим за мотивацията или автомотивацията, а тя се придобива само и единствено, когато ние сме мотивирани и автомотивирани, само и единствено, когато нашето желание е точно толкова много силно, колкото това, което правим на автопилот. Ежедневно. Имаме отговорността, имаме дисциплината, имаме постоянството и ежедневните действия, правим ежедневните действия, за да постигнем нашата цел. Постигането на всяка малка или голяма цел е свързано с огромното ни желание да го направим. Когато то стане толкова голямо, че създава енергия за изпълнението на задачите и ни прави достатъчно силни, за да се справим с всички предизвикателства по пътя ни. Първо, да приемем отговорността, че всичко, което ни се случва, зависи изцяло и единствено от нас. Да се научим да контролираме живота и емоциите си. Много е важно ние да станем собственици
на нашия живот, на нашите емоции. Ако ние не контролираме емоциите си, емоциите ще контролират нас. И това е толкова много важно да го осъзнаеме. Защо? Защото всичко на този свят е изградено на емоцията. В зависимост в каква емоция аз попадам, емоцията ще държи мен или аз ще контролирам емоциите си, за да мога винаги да съм фокусирана в това, което искам, а не в това, което искат другите. Защото много често се случва, когато ти излизаш от къщи, примерно, и си щастлив и весел и казваш, днеска никой няма да ми развали настроението. Просто няма как да се случи. И да среща ти идва един лошо възпитан човек и почва да те обижда, да те хули и така нататък. Или шепа ти и ти влизаш в неговата емоция, автоматично твоята вибрация пада, ти и твоя ден, който трябваше да бъде прекрасен, щастлив, весел и така нататък, позволи на шепа ти или на някой си да ти го развали. Защо? Защото влезе в неговата емоция и не остана в твоята. Верен на твоята емоция или верен на това, което си каза сутринта. Лошо. Да създадем своята идея за идеалното бъдеще. Такова, каквото искаме то да бъде. Много е важно ние не само да имаме целта, която искаме да постигнем, но и общата картина, голямата картина. Да виждаме тази наша малка цел, как се осъществява в голямата картина. Или голямата картина е моя живот. Какво бих искал да присъства в моя живот? Искам нова кола, искам нова къща, искам да изуча децата си в Оксфорд, искам да пътувам. Какво искам аз? Какво искам да притежавам и какво искам да изживея в моя живот? Това са неща, които ние трябва да седнем и да си ги напишем на хартия. Пак казвам, писането на хартия не е само да тренираме нашия краснопис, а точно обратното, за да може нашето подсъзнание да работи заедно с нас, а не против нас. Какво бих бил? Това са едни от въпросите, които бихме могли да си зададем. Какво бих бил, ако професионалният ми живот е перфектен? Какъв бих бил? И си напиши отсреща. Бих бил успешен, бих бил богат, бих бил свободен и така нататък. Каквото ти смяташ, че е важно за теб. Казахме, че важността е тази, която ще ни движи, за да предприемем действия и да планираме. Каква е сферата, в която работя? Харесва ли ми? Не ми ли харесва? Какво ми харесва? Защо ми харесва? Това е следващото. Къде бих бил? Къде бих бил, ако аз съм успешен? Къде в момента бих бил? На Бали, примерно. Бих бил с приятели и приятелки, които заслужават също като мен да си направят една супер мега екскурзия. Примерно. С кого бих бил? С най-добрите си приятели или с колеги, или с кого бих бил? С кого искам да споделя времето си? Ако аз съм един успешен професионалист и човек. Какво ниво на отговорност бих искал да поемам? Много важен въпрос. Колко отговорност бих искал да поемам в новата ми кариера, която съм започнал? Ако съм на върха на моята кариера, какви качества и умения бих имал? Или бих искал да придобия по пътя на изкачването на този връх? Ако съм на върха, какви цели бих си поставил? Какъв статус бих искал да имам? Да определим ценностите си. Нашите ценности ни правят това, което сме в действителност. Те дефинират в какво вярваме и в какво не вярваме и какви са нашите надежди. Нагласата, с която живеем и работим, се определя именно от това какви са разбиранията и очакванията, които имаме. А което е по-важното, действията ни от своя страна са
продуктивни и ръководени също така от тях. Управлението на времето и планирането на приоритетите. Много важна тема. Абсолютно важна тема. Управлението на времето, управлението на времето и планирането на приоритетите са в пряка връзка, която за големите автори или за големите фирми и хора, които са успели, са в пряка връзка в областта на менеджмента и отдавна известно. Няма нищо толкова безполезно, колкото вършенето с голяма ефективност на нещо, което въобще не трябва да се върши. Колко пъти сме попадали в ситуация, в която правиме нещо с голям ентусиазъм, а в крайна сметка се оказа, че въобще не е трябвало да го правим, защото трябвало да направим еди какво си. Или на работа, шефът ти казва, направи еди какво си и ти започваш да го правиш и искаш да дадеш най-доброто от себе си и изведнъж ти казва, не трябва да правиш, той трябва да направиш еди какво си. И в един момент твоята мотивация пада. Проблемът е в това, че времето не достига. Това, което си говорихме вчера. Много хора казваме, нямам време за това, нямам време за това, постоянно съм толкова много заед. И защо съм толкова много заед? Защото не планирам правилно моето време и след малко ще видим как точно можем да направим това. Време не можеш нито да купиш, нито да вземеш назаем. Нещо, което много често забравяме. Нещо, което наистина трябва да обърнем много сериозно внимание върху времето, защото това е единственият ресурс, който наистина нито можеш да си купиш, нито можеш да го вземеш назаем, а той си върви тик-так. Само напред, никога назад. Затова не трябва да си позволяваме лукса да го пропиляваме с празни неща, с празни хора, с обиди, с егоизъм и с хиляди други неща, които заемаме нашето време, когато можем да бъдем продуктивни, креативни и да живеем истински и реално точно това, което искаме. Именно за това управлението на времето по пълноценен начин е в основата на ефективността на менеджера. Подреждането на задачите по приоритети ни позволяват да насочим нашето време и усилия към решаването на по-важните и по-спешните задачи. И нека да видим как се случва това. Това табло можете да се направите снимка, както искате, така, но бих искала много добре да вникнете точно в тези квадранти. Какво се случва в отделните квадранти? Първият квадрант имаме голяма спешност и голяма важност. Направи го веднага. Вторият квадрант – малка спешност и голяма важност. Планирай го. В третия квадрант – голяма спешност и малка важност. Делегирай права. Малка спешност и малка важност. Научи се да казваш не на тези неща. Защото те, и то по-голямата част от времето, са точно в този четвърти квадрант, малка спешност и малка важност, ние не казваме не и те губят нашето време. И нека да го разгледаме. Квадрант номер 1. Тук се намират задачите, които са спешни и много важни. Колкото по-слабо планираме, толкова повече нараства дела в квадрант 1. Какво ще рече това? Ако ние не планираме в този квадрант, ние ще изоставаме все повече, както във времето, така и в изработката на задачата ни и в крайната ни цел. Задачите, попадащи в този квадрант, сами ни гонят и изискват полагащото им се време. Това са спешните неща,
които не можем да отложим. Направи го веднага. В квадрант номер 2. Задачи, които са много важни, но не изглеждат толкова спешни. Тук са дейностите като дългосрочното планиране, промени в структурата на фирмата или процесите, откриване на нови и закриване на губещи дейности, обучения, тренинги, тренировки и така нататък. Това е във вторият квадрант. Затова ние трябва да планираме там, в този квадрант. В квадрант номер 2 не поставя към менеджерите времеви натиск, защото там нямаме спешност, но имаме важност. Искаме да стане. Искаме да се случи това. Но във времето ние можем да си планираме във времето. По тази причина често бива пренебрегнат този квадрант, номер 2. Защото нямаме спешността. Важността я имаме, но нямаме спешността. И затова винаги го отлагаме и казваме, утре ще го направя. В други ден ще стане, пък като не е днеска, па утре. Али? Имаме тези изрази. И всъщност, какво се случва в този квадрант? Ние не достигаме до резултата. Резултатът е повече спешност, повече стрес, повече грешки, по-ниска ефективност и прегряване. В този квадрант се получава точно това, ако ние наистина не планираме. Квадрант номер 3. Нека да видим квадрант номер 3. Спешните и маловажни задачи пораждат усещането за личностна значимост. Адреналинът, породен от спешността на задачата, заличава спомена за маловажността на тази задача. Разбирате ли колко е важно ние да обръщаме внимание на този адреналин, който може много успешно да ни подведе? Менеджерите, които отдават приоритет на спешни и маловажни задачи, откриват след година-две, че конкурентите са ги изпреварили и тяхната менеджерска позиция е застрашена. Ето това се случва, когато ние не осъзнаваме и не планираме и не приоритизираме по този начин, правилен начин, нашите задачки. Ежедневни, ежеседмични, ежемесечни задачки. За да се справят с тези предизвикателства, менеджерите задължително трябва да умеят да делегират права, за да може тази спешност, макар че не е толкова важно, но е спешно да се случи това, да се направи това, ние можем да делегираме някой друг да го направи, за да може ние да не сме стресирани, да има ефективност, да може в същото време това да се е случило, макар че не е спешно. И в четвъртият квадрант. Задачите ни са нито важни, нито спешни. Те могат да бъдат отложени във времето. Това изисква от нас умението да можем да казваме не. Но за целта ние трябва да знаем в кой квадрант попада всяка една ситуация или всяко едно желание или нещото, което ние трябва да направим. Представете си, че всички във фирмата се захващат да вършат само неспешни и маловажни задачи. Колко време ще просъществува тази фирма? Колко време? Точно за това ние трябва наистина съзнателно да започнем да работим правилно по тези квадранти. По този начин в първи квадрант ние ще сложим по спешност и по важност нещата, които са най-спешни и най-важни. Втория, третия и четвъртият квадрант. По този начин планиране ние ще планираме всичко, което бихме и трябва да свършим за деня или за седмицата или за месеца и правилно ще вървим стъпка по стъпка, правейки с много по-малко усилия и с много по-малко време, много повече неща, отколкото ако работим хаотично или както до сега. Искаме да планираме
задачите за следващата седмица. Откъде да започна? Как да го направя? Много просто. От квадрант номер 2. Задачите в квадрант 1 само са определили неотложността. Тях трябва само да ги отразим в календара, защото така или иначе ние ще ги свършим. Те са спешни и важни. Ако не планираме дейностите в квадрант 2, ще позволим на спешните, но маловажни задачи от квадрант 3 да превземат ежедневието ни и да попречат на личната ни ефективност и на възхода на отдела или фирмата или на нашия бизнес. Ето за това е толкова много важно ние да работим по тези квадранти и в тези квадранти да поставим поспешност и приоритети. Всяка една задачка, която ние трябва да свършим за деня, за седмицата или за месеца. Кога и как да правим седмично планиране? Петък е добър вариант след приключване на текущата седмица. При нас неделята е добър вариант, защото работим от понеделник до неделя, примерно. Първо преглеждаме изпълнението на задачите от текущата седмица, спазили ли сме приоритетите, работили ли сме добре по квадрантите и къде е трябвало да кажем не, казахме ли това не. Или се нагърбихме и с тази задача, защото някой ни каза, че трябва да я свършим. Но въпреки, че тя е в четвърти квадрант, тя ни загуби това време. Когато можехме да отделим това време в квадрант номер 2 или в квадрант номер 3, където можехме да делегираме права. В понеделник трябва да сме с ясната мисъл относно предстоящите ни важни и спешни или важни и неспешни задачи. Ние трябва да сме наясно кое е спешното и да сме подредили квадрантите по приоритет на нашите задачи. Правила за седмично планиране. Планът се записва по дата и час, от до. Да се планира времето по блокове, например по 90 минути, което е перфектно. 90 минути за важни и неспешни задачи, без прекъсване. Ние ще работим върху нашата задачка 90 минути без да прекъсваме, защото тя е важна, не е толкова спешна, но е много важна. След това ще минем във втория квадрант, третия и в четвъртия. Бъдете последователни и спазвайте графика си. Не преминавайте. Днеска ще премина 95 минути или 85 минути. Не. Поставете си, това е всъщност организацията и вашата отговорност. Поставете си 90 минути и на 90-та минута приключете, докъдето сте стигнали. И минете към следващата си задача, която сте планирали. И не на последно място, планирайте време за планиране. Направете го 10 минути в петъка или в понеделник или в неделята. Няма значение. 10 минути от вашето безценно време отделете, за да можете за следващата седмица вие да сте наясно какви задачи имате, кои са важните, кои са маловажните, на кои можем да кажем не, кои можем да делегираме. Когато имате яснота как да се отнасяте към различните си задачи, ще успявате да държите контрол върху управлението на времето си, а оттам и върху съществените аспекти от вашия бизнес. Това е определящо за високата ви ефективност като менеджери и в крайна сметка предопределя успеха в вашия бизнес. Мечти са равни на цели. Мечтата е равна на цел. Целта на действие. Действието на реализация. Така че без мечта няма цел. Без цел няма планиране. И така, аз ви предлагам да си създадете своята лична карта на мечтите. Научете се да си поставяте ясни намерения и да реализирате себе си. Как се правят картата на мечтите и как работи тя? Ето ви и можете тук да си направите една хубава снимка и да си направите вашата карта на мечтите.
точно по този начин, както виждате тези квадранти, ние можем да направим нашия колаж, който всеки ден ще ни напомня какви са нашите цели и към какво ние се стремим, без да се губим в множеството и бомбардирането от всякъде от информация, от хората, които идват към нас, които постоянно ще имат за цел да ни отвлекат вниманието, телевизия, радио и така нататък. Има толкова много отвличащи вниманието си неща около нас, че е много лесно човек да загуби фокуса си. Затова е хубаво да имаме ето това предложение, което ви давам, за тази карта на вашите мечти или колажът на вашите мечти, както искате, така го наречете. Можете да си направите снимка и както виждате в ляво и цветовете са посочени в ляво богатство, самореализация и известност, любов, брак и така нататък, деца, пътешествия, кариера, семейство, знания. Можете да вземете списания, да нарежете снимки, да си ги залепите във всяко едно квадратче, това, което бихте искали да виждате във вашия живот. И в средата, разбира се, вие трябва да сложите вашата снимка, вашата снимка и вашето здравословно състояние. Как се виждате вие като здрав човек, като болен, който сега ще оздравее, е весел, щастлив, жизнерадостен. Така че това е вашата задача. Всеки един може да го направи, може и да не го направи. Но това ви казвам, че е един фокус, който вашият фокус, който вие няма да губите, защото всеки ден вие ще гледате вашият колаж, който ще ви напомня за вашите мечти, вашите цели и оттам идва и мотивацията. Или автомотивацията. Много често ще ни се налага да правим неща, които не искаме да правим, да осъществим в даденият момент. Ще ни се иска да пожертваме крайната си цел за сметка на това, което искаме в този момент, което не е толкова важно или е просто каприз. Но ни отне времето и фокуса от крайната ни мечта или цел. Но постигането на целите е въпрос на избор, както всичко на тази планета. Колко силно и дали истински искаме това, което сме избрали, ще определи успехът ни. И така, като един шампион, който се подготвя за Олимпиадата, трябва да тренираме постоянно, да даваме всеки ден още мъничко от себе си, за да можем да откриеме колко няма лимит нашата енергия, нашият потенциал. Всичко това се случва с много тренировка, с много фокус, с много дисциплина, с толкова много знания, които вече имаме, аз съм убедена, но просто не ги прилагаме на практика. Затова са и тези семинари. За някои ще бъдат, може би, полезни, защото за първи път чуват тези неща. За някои ще бъдат припомнящи, защото са ги чували от други места. Припомняме ги. Ще ги казваме, за да можем постоянно да сме фокусирани върху това, което наистина истински искаме, а не това, което искат другите. Благодаря ви, че давате шанс на себе си. И така, отварям микрофоните. Микрофоните са ваши. Споделете това, което ви е харесало, което не ви е харесало или това, което бихте искали да добавите, разбира се, в тези кратки минути. Бихме искали да дадем много, но няма как да се случи. Затова е по-добре да го правиме на хапки, на малки хапки, за да можем да преглъщаме по-добре и да не се задавяме. Така че отворете микрофоните. Благодаря, че бяхте с мен и нека да коментираме това, което чухме сега. Колко от вас видяха грешки в вашето планиране? Колко от вас разбраха, че
е много важно планирането. Дори ежедневното планиране. Микрофоните са ваши. Марги, докато си говориме, можеш ли да върнеш там на предпоследното ли беше с цветното, многото цветна картинка? Тази? Да, благодаря. Да. Така да махна това. Предполагам, че така сега виждате по-добре. Да, направете си снимка. Така. Кой иска да вземе думата, докато някои записват или правят снимки? Иска ли някой да вземе дума? В семейство сме. Кой смее да каже нещо сега, че, например, знаеш ли аз колко път съм се опитвала да си планирам и никога не успявам да спазвам това, което си планирам. Почти никога. Не знам защо. Не мога да си... Не, аз ги виждам приоритетите, виждам кое е най-важно за мен, но не успявам да го направя. Нямам воля да кажа не. Губя си много време с хора, които направо ми го губят и знам, че е така, но не успявам да отказвам. Това ми е най-големият проблем. А тези квадранти сега, този квадрант няма ли да ти помогне в твоето планиране? На теория да, но на практика ми е трудно. Значи, предполагам, че тя говори, защото винаги възникват нови задачи. Да, така е. Точно за това ние трябва да работим с този квадрант, за да можем новите неща, които идват отвън, които не са планирани, да знаем къде и в кой квадрант те попадат. И ако тези неща, които идват отвън, са малко спешни и малко важни, ние ще ги поставим в четвъртия квадрант и там ние ще кажем не, сега не е момента. Ще му дойде времето. Ти днес не си за тук. Точно така. Ако ти наистина искаш да планираш, да ти стига времето и наистина да вървиш плавно по изкачването на твоя връх, това е начин. Това са квадрантите. Да можем да видим всички задачки, които имаме и тези, които ще идват, да видим в кой квадрант попадат. Всеки ден аз ще си нося този квадрант и ще слагам задачките в него. В първи, втори, трети, четвърти квадрант. И когато знам в кой квадрант е, тогава ще разбера дали трябва да му отдам собственото си време, защото е много спешно и много важно, дали мога да го планирам в времето, за да се случи, дали мога да го делегирам на някой друг, за да може да се случи, без да отнема моето време и моя план за действие, или да кажа не на този момент, защото нито е спешно, нито е важно. То не е важно за мен, но за други хора е важно. Важно е какво е важно за теб, Роси, не за другите, защото другите ще те вкарват постоянно в тяхната територия, в тяхното искам. Не, важно е какво искаш ти. Не те. Ти какво искаш? Това е твой план за действие. Това е твоя живот. И ти искаш да постигнеш тези неща в твоя живот. Другите искат да си... Повече от половината моя живот не е мой. Вече. Ами, ето сега трябва да се зададеш въпроса. Какво правя неправилно, че животът, моят живот, принадлежи на някой друг или на много други? И това ли е, което искам аз? Сигурно, аз съм убедена, че със сигурност не искаш това. И искаш да си планираш живота, да живееш това, което искаш да изживееш, да привлечеш в живота си това, което искаш да привлечеш. И в същото време, времето не ти стига, защото другите те ограбват. Крадат твоето време. Запомни, времето е най-ценният ни ресурс. Никой не знае дали има утре.
Никой не знае дали има утре. А защо тогава подаряваме с лека ръка нашето време, когато никой по никакъв начин не може да ти го върне? Въпросите, които трябва да се задаваме сами на себе си. Това, което правя в момента, мога ли да кажа не на него? Защото нито нито е важно, нито е спешно. Да, мога. Утре или в други ден, когато съм го планирала това нещо и влезе в плана на приоритетите ми и го вкарам в другите 3 квадранта, тогава ще му обърна внимание. Но докато стои в 4-ти квадрант, аз ще му казвам не. Разбираш ли, Роси? Да, разбирам. Аз знаеш, че и на теория знам и да плувам, но не мога да го направя на практика. Значи, тук има много италианци, които, ако знаеш колко много ми губят да ги водя, не знам къде си, днес загубих 3 часа с една, в четвъртък със същата сигурно ще отиде половината ден, в петък пак имам такъв един, който трябва да водя някъде си. И моя мъж всяка сутрин иска да ходим някъде си да правим нещо. И просто аз ти казвам, че половината ми живот не е мой. Роси, поставяш условия. Аз ще го направя, но искам от теб това. Да, аз нищо не искам от тях, защото аз го правя доброволно, на доброволни начала. Да. Защото не мога да казвам не. Всичко се заплаща. Но, да, добре. Знаеш, Значи, това е изборът ти. Това е твой избор. Не забравяй. Ако ти избираш да си в услуга на другите и да пренебрегнеш собствения си живот, тогава спри да мечтаеш. Спри да мечтаеш, защото ще изпълняваш мечтите на другите, не твоите. Спри, просто спри да мечтаеш. Когато се научиш да казваш не, тогава ще видиш каква тежест ще махнеш от гърба си. Когато се научиш да казваш не, защото за теб, лично за теб, има по-важни неща от нещата на някой друг, тогава ще видиш как започваш да се изкачваш по стълбицата на собствения ти успех. Какъвто и да е той. Каквато и да е целта ти. Но само тогава ще можеш да вървиш по тази стълбица. В противен случай вървиш по стълбата на някой друг. Объркала си стълбите. Да. Направо. Ето за това трябва да се замислиш. И това не е егоизъм. В никакъв случай. Давайте, момичета. И момчета. Не знам дали има момчета. Кой иска да вземе думата? Мария. Да, Марки. Слушам те. Беше много изчерпателна и остави размисъл в нашите съзнания. Но от личен опит знам, че доброто планиране дава много възможности. Много повече възможности от хаоса. Аз за себе си не мога да кажа, че в личния си живот планирам добре нещата, но професионално смятам, че там съм. Моята работа не може да бъде свършена без планиране. А защо си позволяваш в личен план да не го правиш? Защо го правиш? И аз като Роси. Защо го правиш за някой друг, за шефа ти? Той толкова ли ти е мил? Ти не си ли си по-мила? Питам. Не мога да отговоря на този въпрос. Въпросът е, че се замисли. Да. И това е добре. Утре шефовете имат нови работници. Уволнете ги. Точно това е целта на тези семинари. Да можем да се замислим върху това какво правим, как го правим, дали наистина това ни води до резултати или вървиме в омагьосания кръг, постоянният омагьосан кръг, който ни води до никъде.
или това са те вятърни мелници, които, така им казвам аз, които правят много вятър, обаче стоят на едно място. Целта не е да стоиш на едно място и не е да правиш толкова вятър, а да правиш постепенно, малки крачки, но винаги напред. И за целта ни трябва цел, планиране и действие. И ако ние си позволим да го правиме с такъв хъс, с такъв ентусиазъм, с такава енергия за шефа си, защо не го правим за себе си? Защо? Защото не се обичаме достатъчно. Ако ние се обичахме достатъчно, ние щяхме да сме на първо място. И тогава шефа, тогава мъжа, децата, бабата, дядото и не знам си кой си друг. Тогава щях да си задавам правилните въпроси, щях да ги поставям задачките в правилните квадранти и щях да ги изпълнявам по реда, по който тук в случая, нали, в тези квадранти. И тогава ще имам и времето, и възможностите, и напредъка, и обученията, и всичко ще върви. Всичко ще върви, а не да тъпча на едно място, да правя много неща наведнъж и до никъде да не стигам, в крайна сметка. Обикновено това се случва на всички жени домакини, които ходят на работа, грижат се за децата, правят обяда, вечерята, чистят къщата и всичко правят и в същото време са нищо. Една жена, обикновенничка, която има някакъв си там живот, да. Ако това ти харесва, окей. Но ако ти искаш да израстваш кариера, ако ти искаш да постигаш неща, не е това начина. Начина е тук, го виждаме. Вени, тук ли си? Вени имаше гост... Няма Вени. Някой друг иска ли да каже нещо? Пети? Аз мисля, че успявам да си планирам нещата. От хората, които не помнят, пишат съм. Но това, което забелязвам през последните години с промяната на енергиите, на времето и така нататък, много често става, кажи на Господ за плановете ти, да се посмееме. И което го свързвам с просто времената са такива и съвсем нормално. Просто ние трябва да сме много гъвкави, да може да препланираме нещата. Супер. И съм абсолютно съгласна с тебе. Така. Въпросът е дали тези неща, които са непланираните, влизат в нашия живот ежедневно, ние успяваме да ги поставим в правилния квадрант. Ето това е важно. И това, че да, наистина една жена като съпруга, домакиня, майка, баба и още не знам, работничка, труженичка и така нататък. Има момент, период и то не малък период от времето, в който колкото и да искаш, не можеш. Да, твоите нежелания. Защото не си се научила да казваш не. Да, така сме научени. Така е, да. Време е да поработим върху това, да можем да казваме не. Да, и не само, но идва един момент, където да, започваш да оценяваш, че ти си най-важния и другите да са добре, трябва ти да си добре. Абсолютно. Това е примера с самолета. На кого ще сложиш маската първо, ако кабината остане без кислород? На себе си, на бабата или детето до тебе, на кого ще я сложиш? И на кого ще я сложим? Я да видим. Първо на себе си. Първо на себе си. А защо го правиме по друг начин в живота? Защото така сме научени, защото нашето поколение има учение, има и изпиване с да, думичка. но
Да, но това е, че колко години едно и също ти е набивано, повтаряно и И ти 21 дена, и 21 блъскайки дена. си главата в стената, научаваш всичките тези неща и започваш да ги прилагаш вече, но нали, просто е по-трудно. Не, че е невъзможно и така нататък, но когато ги откриваш Когато по си трудния начин, целенасочен, когато си целенасочен да откриваш тези неща, ти ги откриваш рано или късно и да, идват, започваш да ги идват. отработваш. Въпросът е всеки един с неговия си ритъм да започне правилно да надгражда себе си в личностното си надграждане, за да може да премине плавно към персоналното и професионалното си надграждане. Защото двете неща вървят заедно за ръка. Няма как да ги разглеждаме по-отделно. Говорим за една и съща личност, която може да се разгърне в хиляди области. Може да е певец, артист, домакиня, може да прави толкова много неща. Така че и е един и същи човек. Така че трябва да дадем шанс на себе си, да разгърнем себе си, нашия цял потенциал, който имаме, или възможно най-много потенциала, който ние имаме, за да можем наистина да осъществяваме нашите мечти, цели, да вървим напред, да се надграждаме и когато стигне края на този живот, да се обърнем назад и да кажем: заслужава се, ще си този живот. А не да съжаляваме, че не направихме онова, това и не знам какво, и не знам какво. Така че направете живота такъв, че утре или там, когато дойде деня, да се обърнете назад и да кажете: заслужава се, ще си да живея. Ами, благодаря ви много за това, че бяхте днеска с мен и да си пожелаем лека, прекрасна вечер. А другата неделя ще имаме да видим кой ще води кой ще води презентациите. Не сме го говорили това. Добре, ще го поговорим. Благодаря ви и прекрасна вечер на всички. Марги, ние много ти благодариме за възможностите, които ни даваш и предизвикателствата, пред които ни изправяш. Защото, може би, мнозина казват: ами, да, това сме го чували или някъде сме го учели, но малцина са онези, които правят опити да го приложат по правилния начин. Много ти благодаря. Аз ви благодаря. А и повечето, някои от нас имат нужди от побутване. Така, време. Повторението е майка на знанието. Ще го повтаряме, ще го потретваме. Въпросът тук е не само, че ние ще го повтаряме, а вие да го приложите в действие. Защото и да го повтарям до други ден, до края на света, ако няма действие от ваша страна, ще вървите по старият начин, ще правите нещата по старият начин и ще стигате до старите резултати. Ако ние искаме нови резултати, ние ще трябва да правим нещата по различен начин, за да стигнем до различни резултати. Да, и затова искам да ви пожелая да сте здрави, да сте обичани, да сте богати и радостни и щастливи, защото така сте решили. Много ти благодаря, Марго. Ние сме това всичкото и още много други неща. Всеки един каквото си пожелая за себе си. Целувки. Обичам ви. Чао. И ние. Чао, чао. Вечер. Чао. Благодаря.